Здравейте! Отново се радвам да ви видя изключително много. Седа с вчера на кафе с една приятелка и тя ми обяснява: Марто, гледах ти клипчето за Avengers. Много е яко, защо не казваш нищо за Батман? Я се гледам така. Ма нали от тея? И той е там супергерой и прави разни неща, помага на хората. Това беше момента, в който си казах: трябва да запиша епизод за Батман. Това, което се говори за третия Батман, е, че ще се свързва по-скоро с оригиналния филм Batman Begins, отколкото с последвалото продължение Dark Knight. Това лично мен ме радва изключително. Не, че не харесах Dark Knight, но не беше толкова добър, колкото останалите. Беше малко стерилен, скучен, говореше прекалено много за мафиоти. Батман си мислеше каква законова кауза да използва, за да ги затвори, което беше малко... В сравнение с предишния филм, когато Батман си беше с нинджи, натискаше нещо в обувката си, откъдето излизаха покрай него прилепи, не може да се сравнява. Както и да е. Третия филм ще се връща там, ще върне Лигата на сенките, ще доведе Талия Ал Гул, дъщерята на Рас Ал Гул от първата част, която ще играе Марион Котиард, макар да лъже, че имала някаква фалшива героиня Миранда Тейт. Както и да е. Казвам прекалено много както и да е, нали? Както и да е. Да продължим с Кетвуман. Откакто Нолан обяви, че ще има Кетвуман във филма, която ще играе от Ан Хатауей, съмнителен избор между другото, всички започнаха да се чуят какъв ще е костюма. Дали ще има уши, дали ще има ногти, дали ще има опашчица, дали ще има ласо, какво ще прави с нея. И първите резултати бяха леко разочароващи. Получихме една официална снимка, в която Ан Хатауей има някаква маска, върху която носи очила. Сега, не са точно като тези очила, разбирам, малко по-като на Циклопа от X-Men, което е доста яко, защото обичам Циклопа, но не отиваха на Кетвуман. Интернет избухна, така както не е избухвал нищо, никога по света. Всички започнаха да крещят: къде са ушите, какво се случва? А Нолан търпеше. Накрая получихме нашия отговор от допълнителни снимки, които дори не са официални. Оказва се, че Кетвуман взима своите очила и ги повдига така, образувайки известните си котешки уши. Това беше всичко от днес. Благодаря ви, довиждане. Ще чакаме новия Батман, в мига в който го видим, ще коментираме. Аз вярвам, че Нолан има потенциала да го направи, както има потенциала да се усере. Ако го направи, аз ще го убия. Или, както казва Ан Болейн в Тюдорите, говорейки за кървавата Мери: това е всичко, което знам за Нолан. Че той е моята смърт. Или аз съм неговата. Лек ден!